Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал Тото Йотов. Колко Тотото е на едно място? Какво чудо е. Абонирайте се сега, защото по-късно пак ще ви кажа да направите. Там ще бъде след 2 часа примерно и вие ще забравили и двама-трима от вас ще си легнали и въобще ще стане много късно. Затова абонирайте се сега, да се не гониме, после да се търсиме пак се абонирам. А е без пари, какво ти пука? Даваш пари за всеки дивоти, брат. Цъкни тук, абониране, нищо няма да се стане повече от това, нали, да ми порасне на мен номера на абонатите. Както е, днес на гости ми е Китодар Тодоров. Кито! Исках да кажа, че в капака на всичкото това, в една тенджера, като го слъвам, това го прави православен християнин. Първо място, може би, а? Важно е това, най-важното, за мен поне. Нали? Така да. Че всичко, което казах е глупост, на гости ми е един православен християнин. Точно така. Как си, Кито? Който включва всичките минуси, за които говори. Не, чак са. В общи линии. Между другото, не са минуси. Единствено обаче ми е безкрайно интересно и се чуда точно как да ти задам този въпрос, защото всъщност аз имам история с тебе, която ти дори не знаеш. Така? Да. Имам две истории с тебе. И втория път беше пред един магазин 3, 12, 205. Там някакви цифри беше. Така. Там те видях и дойдех при тебе. И тъкмо бяхме. Скандал. Не знам дали бяхме набрали скорост. Не си спомням точно. Ти даже не беше започнал петък точно в пет. Да, това е било мисля, доста. Мисля, че още беше... Преди 6-7-8 години. Абе, май тъкмо беше приключил сблъсък. Нещо такова. Да. И те виждам тебе. Там аз съм ти болен фен. Но това, което знам за тебе е миньора. Това знам. Ти си миньора. И аз викам, сега ще го заговоря отвънка и отивам при тебе отвънка и ти казвам здравей. А това да се сещих си къде е мястото, добре. Кам здравей! И ти кажеш. А, стига бе, ние след това си говорих, това беше една вечер. Да, именно. Кажи, че ме помниш! Майко, спомням си. А, видиш ли? И ние пушихме цигарки навънка. Да. И ти ми разказваше. Че се занимавам с YouTube. Да. Това беше преди много години, при 6-7 години. Това е било много давно. Да, а това се сетих. И ти тъкмо тогава ми каза, сега събираме един екип, ще правим едни неща в YouTube. И аз ти казах, а, и аз правя са YouTube, нали, снимам някакви работи тогава по това време. И ти така, а, еми да разменим някакъв контакт и ти имам телефон от тогава. Ето гали, аз трябва да го имам. Е, не знам ли как съм записал, лудия на 3-4-5 с YouTube. Втория път беше много по-спокоен. Пушихме една цигара, викам, гледай какво нещо са децата. Сега си имам дете, да. Дълга и широка. Тогава обаче ми каза, защото аз ти казах, що не правиш стендъп комеди? Още не беше толкова навлезло в България. Викам, що не правиш стендъп комеди? Ей, ти побеля. И аз викам, боже, какво го питах? И ти такъв, това няма как да стане. Викам, що? И аз като видя хора и получавам аритмия. Да, ми е здай. Кажи ми, е, това ми е първият въпрос, който ще въртиме цялото предаване на комедия. Така, как добре. Може да имаш такава дарба за хората? Това, което правиш ти, е много хората да го гледат за хората, да забавляваш хората и да не мога да го направиш пред тях. Ами не знам, според мен е комбинация, но принципно отговорността да изгледаш пред публика е голяма. Е, ти си завършил надпис, бе, човек. Факт. Но там трябва да си безупречен в текста. Не помниш текста, нали? Нямаш право зловещо, не помня. И комбинация от много неща. Но тази отговорност, че трябва в някакъв отрязък от време да направиш нещо без възможност за поправка, може би това основно ме тормози, май. Добре, има ли си някакви случаи, в които нали, да се е случило това, или си такъв? Е, да, в не, надпис. Стана по... Я. Имахме някакъв... Не си спомня вече, някой от курсовете трябваше да направим отказ. Много хубав отказ избрахме. На Уди Алън среща със смъртта, се казваше разказа. Не съм сигурен дали точно така се казваше. Но беше много хубаво. Любо Нейков, ние сме в един курс с него. И още някой, не си, Пепи Калчев най-вероятно участвал. Предполагам, че ние тримката бяхме. И аз бях смъртта, чудесна роля. И вече трябва да го показваме пред хора. И аз не знам къде се намирам. Хаос. И Любо каза след това. А, изчакаме да приключи. Не, нямаше как. Да. Влезеш ли, няма излизане. И Любо след това каза, ти отиде първо. Ни почнахме окей. От началото си го почнахме, но след това отиде някъде към края. Върна се в средата. Аз нищо не си спомням.
А това случва още в началото обаче. Да, да, да. Ти си играеш края, средата, викаш. Аз не знам къде се намира. Викаш, ти си ги знам, че си ги кажа. Какво напрежение, като има публика, че няма до къде. Е, добре, да, после не го ли излекува по леква форма? Е, добре, в нафис не си излекува. Излекува го, като не съм излизал пред публика. След последния дипломен спектакъл, направихме едно на живо, там беше режисьорска... Мисля, че дипломна работа беше на един режисьор и ние го заснехме и трябваше да го направим и на пред публика. На сцена, да. Поводях, но там го направихме, беше безумие. И след това наскоро, преди 2-3 години, направихме едно пред публика два опита. Първи опит, лъчката, с когото работим, да, ми да. Даде аспирин, защото видя, че нещата не отиват на добре. Разбрах, че там си бил след преди. Бях червен. Бях пред някакъв инфаркт. Чек, това е много странно. Мина супер. Публиката беше много хубава, много благоприятна, така супер отдадена. Тя беше дошла за мен и беше много хубаво. Ето това е. Втория път беше подобна ситуацията и си казах, аз такова напрежение няма смисъл да си причинявам. Добре, знаеш кое ми е интересно тогава? Накрая, като ти пляскат, като взимаш аплодисментите. Ето някъде след средата, да кажем, нещата успокояват се. Обаче до този момент и примерно ден-два преди това нещо. Стига, бе, ти си сега напрежението. Да, треска. Да, зловещо. И добре, тогава с кога къл ти в нацис? Има кино. Е, кината има кино, е да. Вълшебство. Знаеш какво си измислих тогава, когато разбрах, че ти всъщност ти е трудно пред хора? Не, че не можеш. Можеш, но просто е много трудно. Тогава си викам, какво ли щеше да е актьор с актьорска душа, човек с актьорска душа по времето, в което няма фотоапарати, да. Камери няма, и така да. Нататък. Защото, да. Според мен, това, което ти правиш, това, което ние правим, всичките хора, които са на сцена под някаква форма, нали, перформанс изобщо, играта е пинг-понг. Ние даваме, те ни връщат. Ние даваме, те ни връщат. И... Това е когато е на живо, да. Да, точно така, перформър, на живо. Много е важно това даже. И всъщност всички актьори театрални говорят за тая магия, нали, между... Ето това не ти ли липсва? Между... Не. Грам не ми липсва. Значи, тогава при това положение спират ли те често на улиците да ти казват, Кито, това е много яко, това, което правиш жестоко, това много ни харесва. От време на време. Това стига ли ти? Супер ми е. Да, защото ето това фактически твоя пинг-понг удара обратно е, идва, след това, да, идва тоест, доста след това. Както и на премиера на филм, да кажем, е много приятно, когато публиката да. Е възторжена. Е много хубаво. Това е много хубаво, защото това е някакъв прекрасен начин да избегнеш освиркванията. Да. Едва ли някой ако, ако супер надоволен да. И оставаш след снимките и се изнизваш след това. Да, да, това ти казвам. И си окей, няма проблем. Да, няма няко, и това не се случило. Представяш, аз не бях на това пример. Хубав е филм. Попадна ли ни? Това, че се си пуши тук е симпатично, ще си запаля на цяло. Еми, да, ако си пушач. Принципно в стрима специално не пуша. Е, но тук чай, ще си позволя. За стрима, между другото, имам един авер. Той е и твоя авер. Не знам дали е толкова добър, колкото на мен. Виж той какво иска. Нещо пита. Ето, това е авер. Кито, здравей. По принцип, аз искам да те питам. Защо хората не трябва да са данчовисти, а са китовисти? Кито, здравей. По принцип, аз искам да те питам. О, шефоде! Защо? Паузите ли, човек? Хората не трябва да са данчовисти, а трябва да са китовисти. И защо, брат? А ние това с него нещо сме се чували по телефона, нали? А мене ли питаш? Да. Еми, не знам, може да сте се чували. Той така ли ти се обади? Кита? Не, не мога да се сети вече. Или, не, защото, или пък сме си писали. А има ли вариант да сте играли в един сериал заедно? Ти ме уби. Не знам, защото те имаха сериал Павката и Цака. И майта бяха викали в един. О, стига, бе, че аз не може да го познае. Аз ще фуде. А ти, какво си, това си ти? Да, не, аз не, аз мислих, няма значение, обърках се. Това е и Цака, бе. Да, стига, не може да го познае. Много причина на тебе. Не знам как го е докарал. Много причина на тебе. Да. Данчовизма е гадно движение. Част от стрима ли е това? Кое? Данчовизма и... Да, той Данчо е тук. А, данчовизма. Да, сетих се. Данчовизма е последователи на Данчо. Неблагодарник. Да.
И до там мисля, че прави достатъчно, но може да продължи нататък, как без пишеш? Да се озлобявам по възможност. Да. Но ще ми е трудно. Затова по-добре да спрем, да спрем тук. Добре, защо тогава трябва да китовизъм? Защо трябва да има китовизъм? Защото той ще победи. Добре. Е, това е напълно стачно. И според мен. Това е разликата, това е разликата. Хората, които се подкрепят китовизма, да, точно така. Са благи, умерени хора. Общо взето симпатични хора, които осъзнават грешките си и се борят с тях. Да. Докато при дънчовизма е тъкмо обратното. Те са зли, гадни хора, които не, дори не осъзнават грешките си. Никнат в, в грешките си, растат. Те се смучат от злото си и стават все по-зли и по-зли. И това е проблем, който аз знам как ще реша един ден. С диктатура. Единственият начин. Аз знам, че ти си голям фен на диктатурата. Да, харесва ми. Да. Когато аз съм диктатор обаче. Да. Идеята с грамофони, с мегафоните по улиците е жестоко. Ах, че е красиво. А какво ще викат по мегафоните? Ще има команди. Хората трябва да се командат. От човек, който разбира, разбира се. Диктатор. От диктатора. От китовизма. Точно така. Трябва да следват китовизма. Е, добре де. Моля всички от секция А да отидат в секция Б. Такива неща ще има. Всички в паника ще тичат от секция А в секция Б. Целият град ще бъде в такива А, Б, С, Д. Сектори. В да. Сектори. Да. Лампи ще светят зелената. Всички да се насочат към зелената лампа и всички тичат. Моля всички жени да си събуват обувките. Не знам защо. Диктатор е казал. Но така е казано и така трябва да бъде. Да, защото бък, когато не стане така, отзад чакат войските с камиончетата и те, които не са си свали обувките в камиончета и някъде. Да, ама трябва да носят табелки. Ете. Кънчовисти. А те, това са по площадите, там, там ще бъде красиво наистина. Там ще е симпатично. Там ще е, аз бях дънчовист. Минало свършен. Да. Ако не, тогава пак. Има и други способи. Много ми е интересно за какво биха били. Но телата ще седат по улиците, докато за назидани. Да дълго време, дълги години ще стоят по улиците. Аромата на мърша ще напомня за дънчовизма. Да, ще напомня, който се усмири да стане дънчовист, каква съдба го чака. Мухите. Мухите. Да, всичките тия неща. Раните значи... ще се личат. Ще останат. Да. Секторите... И това е здраво общество. А, добре, кажи ми секторите, за какво биха били? Ами за разпределение на хората, да се знае кой къде отива. Различни типове. Защото сега хората ходят малко безразборно. Да, и с маски. И с маски. А тогава ще си знаят всички от 20 до 35 годишна възраст. Кой? Моля да отидете в секция С. Защо? Да. Това ще бъде доизяснено. Добре, де, по време на тази диктатура ще има ли разделение? Мъже, жени, не знаеш, че по време всяки на разделение трябва. Всеки разделение. Да. Масово. Но то ще е в името на обединението. Да, ето. Тук е разколничето. За една здрава държава ще трябва да има и някакво разпределение на отговорностите. Обединение. И разединение също. И разединение, да. Какво беше? Разделение и водей. Да. Нали? Първо ще се справим с дънчовизма обаче. Първо. Това ще бъде. Това е основното зло. На диктатурата. Да, тази диктатурата излиза. Трябва да има враг. Да. А това е много хубав и красив. Какъв би бил слогана? Да. Какъв би бил слогана? На диктатурата. Еми да, все пак. За едно по-добро от бъдеще. Те слоганите са обжато едни и същи. Най-обичам са слоганите, които са в името на промяната. Да, нали? Аз съм името такъв, на промяната. Аз не знам каква промяна сте да, си представили. Да. За едно по-красиво бъдеще, за една по-човешка държава. Да. Не, такива неща. Нещо да, нещо да ги лъжа, да ги мажа. И отряди навсякъде с маршироване. Това ми е мечта. И маршове. По улиците ще от високоговорителите ще има маршове доста често. Как? Върху мелодия или? Да. Какъв тип? Ми всякакви. Военни преди. Военни маршове. Основно. Маршове. Да, ти си помисли някакви други маршове. Не, Военни. Знам ли, аз моли да казвам. Са. И като има някъде гаф, не, дай си, ще се намесват. Е, така. Тук живее дънчовист. Някой ще каже. И най-близката група ще изчисти това недоразумение. Завинаги при това. И в името на една чиста държава. В името на една чиста държава. Екология. Тук има екология. Има, да. Е, въобще... Има някаква мисъл. Трябва добре, да има някаква да го... мисъл и трябва да има някаква цел. Как да го направим? Това да го... някаква кандидатура да издигнем. Според мен трябва да се започне така историята ни учи, че най-добре да се започне с такива бригади, които да са доброволци. Да. Които да не са
тежко въоръжение, но да имат все пак нещо, което е допустимо за системата в момента. Да, да кажем, пръчки. Ще започнем с пръчки. С палки ще започнем. Да, тип тояги. Да, и лека по лека, когато се обедини цялото общество, или по-голямата му част, защото все още е така, лека по лека ще си дойде и време за диктатура. Искаш да кажеш, че няма да е през гласуване. Да, а ще е през преврат. Гласуване. Защо? Толкова е ретро гласуване. Да, абсолютно ретро е това. И е видимо, че до нищо не стига. Няма смисъл от него, така иначе. Така че по-добре си вземи властта и си действай. Основната идея, може би, на властването е да нямаш никаква идея от политик. Ами не би трябвало да е така. За съжаление. Защото в момента живеем в такова. Съдейки по в световен мащаб, май е така. Тещата, които играеш, когато ги снимате, колко от това е сценарий? Доста. Премисляме си ги нещата предварително. Винаги това е основният проблем. Измисленето на сценарий. И той е най-трудоемък и най-неприятен, защото колко време, колко часа се изискват за създаването на сценарий? Няма отговор на този въпрос. Ти го мислиш примерно една седмица. Това, че си седнал и си го написал за един час, не означава, че тогава ти е хрумнал целия. И то става малко. И това винаги не е най-тежката част от всичко. Но специално в петък в пет, само, мисля, че само един скетч е бил изцяло на импровизация. Което е? Сега не мога да се сети, честно казвам. Чакай, му разкарам ми цъка от тук. Че това вече? Да ти кажа, не мога да се сети кой беше. Е, това е... Някой от по-старите сезони със сигурност. DMS Кито се казва. Той е, мисля, че... Това кой знае къде е? Върху някакъв... Той е примерно втори сезон. Той е доста отдавна. Той ти е изцяло на импровизация, така ли? Там нямахме сценарий, трябваше да запишем нещо, защото петък идваше. И го записахме, ето го там, тия мескито. Това ти е изцяло на импровизация? Да. Или имало някакви идеи, но не са били съвсем ясни. А добре, ти ли ги нави обичето и другите? Не. Или обратно, да. В общи линии нещата се случиха последния начин. По това време, това е било преди 5 години май, като сме се видяли, да, като сме се запознали. Според мен тогава сме били в една платформа. Да, за V-Box ли? Да. Да, мисля, и след... Да. И се отделяхме от нея. Да. Това е било преди 4 години сме се видяли, според мен. Нещо такова. Може, никакво значение. Лъчката на един ден ми звънна, дай да се видим, видяхме се. Бях направил едно за акумулаторите. Да, рекламата. Да. Жестока реклама. Тя изглежда пак, че няма сценарий. Там нямаш. Но там имаше опорни точки, които са много важни. И все пак в главата аз си ги премислям неща, някакви истории си намислям, по които да си ги развивам. Да. Иначе пък с тотално на импровизация, мисля, че само веднъж при Иван и Андрей сме правили нещо. На тотално събираме се и нямаме нищо. Нито идеи, нито къде. Да. Какво правиме? И някой подхвърли обезсещащи, някой си пич, направил еди какво си. Това май беше за един, който сам се обвинява себе. Не си спомням, забрави вече. Но там мисля, че това е единствения случай с тотално наистина нищо. Защо ти ги разказах тези неща? Това те питах дали защо има сценарии в тия неща, защото изглежда... Има. И знаеш какво съм си мислил? Точно върху тази тема. Викам, това 100% е сценарий, защото има някои неща, които са толкова хубаво изчистени в израза, че дори да на импровизация се някъде ще умешаш изразите. Но викам, тук са много добре изчистени, което означава, че той просто е много добър актьор в игрането да изглежда, че е импровизация. Точно мастъра на импровизацията е добре подготвена. Нали? Има два варианта. Да. При мен специално. Предполагам, че при доста други актьори е така. Или брилянтно научен текст. Като под това разбирам текста да го знаеш наистина перфектно. Такъв текст е примерно за майните. То е много рядко ми се случва това. Защото... Но аз разбрах друго за този текст. Там е брилянтно научен текст. А? Брилянтно научен текст. Ема да, аз знам, че ти там си добавил огромна част факт, от себе си. Но всичко това е
защото при нас 10 дни преди да го запишем, да, вече имах текст. Той е на Калинтал текст. На Калинтал. Да, ясно, защото хората да, да знаят какъв идиот е и той. Да. Това искам да кажа. Взех текста, да, и почнах. И при всяко едно повторение нещо ти хрумва. Добавяш, дописваш. И той стана, всъщност те го рязаха, защото той примерно беше 15 минути. Те го направиха 12 с забързване, за да бъде горе-долу. Това е в някакво. Да, това беше в пълна лудница. Но там текста го знаех наистина съвършенно. Това е един вариант. И там съм го повторил сигурно хиляди пъти, защото иначе няма запомняне. Да, да. Това е проблема. Моят огромен проблем е това, че паметта не ми е добра. Има приятели, актьори, които научават текста, казват си го и след това го забравят. Това е велико. Да, в смисъл не го носят за себе. Няма нищо, да. Аз като науча текст и след това, това рядко се случва, защото там усилието е огромно, наистина. Понякога ми трябва над 20 дни, за да науча текст. Особено, защото в петък в пет има няколко текста, които са на чужд език, който аз си не познавам. Немското и испанското. Немското и испанското, да. Там съм ги учил по над 20 дни. Стига. Като всеки ден съм ги повторял по 100 пъти и примерно на 10-15 ден се осъзнавам, че знам някакви отделни фразички, но текста не ми е ясен. Да, да, да. На испанското си казах, може би ще го чета, защото иначе не става. Не мога да го науча. Да. Пак ти казвам, аз каквото и да правя, го повтарям. Листа пред мене, мия чини и го чета. Гладя. Това е ужасно усилие на човек. Зловещо усилие, зловещо. И някъде на 15-16 ден осъзнавам, че горе-долу го знам. Стига, 16 дена, брат. Нон-стоп. Всеки ден по безкрайно много пъти повторение на текста. И някъде на 18-19 вече го знам и 20 се чувствам сравнително подготвен. Толкова зле уча текст. Значи това е... Имаш страшна любов към това. Защото аз ако занимавам 16 дена с текст... Много е досадно. Никога. Факт, че аз пиша текстове и не мога да ги запомна. Например, имам една песен, но и до днеска не я знам. Тя примерно има 9-10 милиона, всеки да ни карат да я пеем, аз не имам никаква идея. Да. Чакам да почне музиката. Почна ли музиката, сещам какво следва. Не? Но текста си не знам. Не мога да си запомня собствените текстове. Това е пак излата да учиш, защото постоянно ти викат, я кажи това. Това няма никакво значение дали е собствен или чужд. Текстът си, да, е текст. А пък даже между другото, като е мой текст, ми е по-трудно да го науча. Защото съм по-внимателен. По-акуратно, бе. Да, чакай сега това да не го пропусна. Това толкова ми харесваше като идея. Да, да, да. Докато чуеш текст, по-може да го... Моя лъчи е такъв. Той запомня всяко нещо. Значи пишеме някакви неща, които никога не са влизали в песни или в употреба за нищо. Един ден сещам аз някаква половин думичка, викам, абе, тази думичка некъде я бехме ползвали. Присметка, че ние имаме 300 дема. Да. Това означава, че мога да е навсякъде. Да. И той е такъв, аха, дъра, почва да я римува и викам, чакай, човек, аз не мога да помня песни, които вече имаме си излезнали и хората, публиката ги пее. Аз не ги знам. Ти помниш дема, дето изобщо не съществували. Ли? Това е някакъв талант, това също е талант. Не, памет, брилянтният вариант за мен би бил примерно един такъв скетч да бъде добре платен. И то доста добре платен, за да може примерно да му отделя 20 дни. Да, стимула да е. Да. И 20 дни да не мисля за нищо друго. Защото то така трябва. Иначе става хаос. Иначе е невъзможно. Даже сега, за съжаление, понеже имам повечко работа. И за тука... съжаление ли казвам? Еми да. Не, то е много хубаво. Обаче, точно пък това се губи тази възможност да влезеш в един текст и да го... И смучеш до край. Да го направиш, да, за да. Тебе да го наместиш. Но това е най-хубавия възможен вариант. Тоест да ми се даде време, да бъде покрито това време финансово. И един такъв скетч би струвал тогава, примерно 10 хиляди лева, нещо такова. Ето, преде. За да може да се разплати на всеки и аз да остана с някакви пари, които да са достатъчни за един месец, примерно. Ето, и аз да правя по един скетч на месец, това е най-хубавия вариант. Това е най-добрия вариант. Но това не се случва. Включително скоро снимахме с Лъчката един филм и там имаше примерно едни монолози, които са огромни. И пак съвършеният вариант би бил аз да ударя време за филма. Да. Всичко в последния момент на импровизация, върху текста и нямаш избор. Добре, да ми при положение, че хората го харесват, ти как се чувстваш на това? Ако те харесват тази импровизация, кажат, това е па супер, бе, брат. Няма нужда да учиш. Да, иначе влизаш детайли. Влизаш в едни много хубави
моменти, когато ти останаш насаме с текста дълго време и той почва да ти дава идеи. Да. Самият текст ти дава идеи. Да. Също хубав вариант е да вземеш нещо готово, mm-hmm, и да го развиеш. Аз много обичам да взема част от нещо, някакъв детайл, и той да се развива, да, и да стане нещо цялостно. Mm-hmm. Но при толкова много повторения, примерно на 356-то повторение, да, в третия ден, да кажем, изведнъж виждаш, че там има някакво словосъчетание и си кажеш, о, чакай сега, това на какво ми напълно. Изобщо вникваш, да, във всяка една дума на текста. Това става велико, не разбираш, голям кефе. Спомням си, така ми беше хрумнало Триона за хляб при другия скеч с Караманчо. И това подсъзнателно работи. Защото, нали, той ножа прилича на Трион, пък не знам какво, пък това имаш някаква асоциация с нещо, което ти се е случило, и нещото, което ти се е случило, много добре пасва на някаква конкретна дума или словосъчетание, да, или изречение. И ти почваш да натоварваш това изречение с друг смисъл. И то става много по, много по-готино. Да. Ето, значи, това е... Не, че при импровизацията го няма, защото така или иначе при импровизацията трябва да имаш някакъв багаж от някакви впечатления, някакви емоции, които са ти се случвали през, mm-hmm, живота. Но там разчиташ на някакъв бърз рефлекс, да се, да, много спонтанно да ти хрумне и да си припомниш нещо, за да го вкараш. Да. Докато при мислен текст имаш достатъчното време. Както всъщност в театъра, любимото ми нещо, да, са репетициите. Стига, човек, ти си тотален нърд. Аз ти го кажа. Тоест, ако имаше такава възможност аз да си репетирам в театър и да не излизам пред публика, тоест, само репетициите, това е велико. Защото там наистина е точно... Сядаш на маса, първо, да, в началото, мислите около текста. Да, четете, това, да, е било велико. Това винаги много ме е кефало. Добре, ти си сценарист. Мислите, обсъждате на къде да тръгне, защо така, защо той направи това, защо не направи това, защо там се скараха, ама чак сега то там пише нещо, ама това ли е причината, не е ли друга причина. И там... Ровенето много ме кефи. Да. А когато... А при импровизацията ровене няма, то няма как да има. Трябва си много реактивен там. И там трябва да е на момент. Спомням си, че с един точно за това, където след това го направихме, за един, където споменах, че съм участвал след надфис веднъж последно, ага, да, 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 за живо, да, едно снимане, да, за една режисьорска задача. Там, примерно, текста беше за един мъж и една жена, които са в заведение, а ние го направихме, че той отвлекал тази жена и целият текст мина през техен разговор, диалог, който всъщност се водеше само от него, защото, ага, тя беше с запушена уста и той беше завлякал в едно мазе. Диалога на момче и момиче в заведение, които са келнер, ела, ти какво ще, да, пиеш, всъщност мина през една много мрачна ситуация и беше много готин. И примерно там се келнер... придобие смисъла на полиция. Нали, искаш келнер? Тоест, искаш да дойде полицията и, да, смисъл, изведнъж текста се натовари с коренно различен смисъл и с ситуацията беше коренно различно от да, оригинала. От дошло. Добре, бе, ти, това... И това изисква много мислене. Това не смяташ, че мислене. В един момент може да натовари до много голяма степен има и текста и тогава да стане безсмислен. Да го предобриме. Възможно или е. Пък да изисква много време за обмисляне на това, което гледаш. Може да ни пишем с един приятел сценарий от 2 години. Ето. Особено ако е за скетч 5 минутен, 2 години... Е, не. Ми не знам, според мен достатъчно време за един скетч, около 10 дни. А кое те дразни повече? Факта, че по-плитките скетчове стават по-известни от по-дълбоко замислените. Това дразни ли те изобщо? Не. Добре, нищо, окей, не ме дразни. Това ще чаках да кажа. Защото според аз виждам... мен всичко си е супер. И трябва да има от всичко. И трябва да се дава шанс на всичко. И това е много важно. В крайна сметка културата се създава в търсенето. Освен на самите хора и на самите автори. И това е процес. Ние не можем... да искаме да раждаме някакви велики писатели, без това да си е дошло времето за това. Mm-hmm. И това е съвсем нормален процес и не виждам никакъв проблем в това. Единствено като проблем намирам, че според мен телевизиите ги е страх
да дадат шанс на малко по-различни неща. Културата се учи също. Един човек, който не разбира от вина, му се тая дали ще пие... Аз също не разбирам от вина, но дали ще бие скъпо, там, скъпо ефтино, не знам какво си, какъв сорт със седи. Но един човек, който много пие вина и това го интересува, да. Той започва да разбира от вина и той започва да намира нюансите. Да. Същото е с културата. Ако се предоставя шанс, много хора биха могли, или поне някаква част от населението би могла да намира вече някакви други неща в това е привкуси, да, които да продължава, да се рови, да търси, това се случва. И тогава става хора. Култура. Иначе си е... Тура. Само тура. Само тура. В повечето пъти само тура. И това не би трябвало да е така. Окей, е така. Да. Както някой каза, нали, в Англия също 80% от населението гледа тъпоти, но има и едни 20%, на които им се предоставя шанс да слушат Кралската опера. Кралската опера, да гледат еди какво си и така нататък и така нататък. Тоест, това е много важно. Искаш да кажа, че много е важно да си създадем култура. И независимо дали някой гледа или не. Защото ако се настоява на това, един ден някой ще я гледа. Днеска ще е един човек, утре ще са 5. След 5 години ще са 20 и след 10 години ще имаме част от обществото, което ще кипи в някаква култура. Е, това ще я те питам. Имаш ли конкретна култура, която смяташ, че не се дава достатъчно шанс, или просто става въпрос за някаква култура? Пак ти казвам, шанс. Аз, примерно, знам за концертите, че си има, да кажем, 500 човека, които си пълнят залата. И те са си 500 човека, които обичат класическа музика. В София, да кажем. Това не е малко. И това е много важно. Но те се развиват. Примерно на гости ми беше един диригент от Русе. И там се правят някакви експерименти. Правят се, примерно, рок концерти с класика. Тоест, винаги може да се поканят още хора да влязат в нещо ново. Или добро забравено. Да. Е, добре, аз смяташ, че те по принцип тия хора повечето са с малко скъпаците. Кои? Тези, които, както кажеш ти, в случая операта в Русе са опитали да направят нещо и с рок, извикали са някой. Нали? Знаеш, това са много, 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 много малко единици. Ами не, повечето не са малко. Всъщност не са малко. Особено младите хора, те са готови за някакви по-различни неща. Да, но почти няма млади класици. И те имат опита от традициите, mm-hmm. което е много важно, защото пък традициите трябва да също така да имат възможност да останат чисти. Затова са традиции. Затова са традиции. И те могат да се надграждат без това да накърнява традицията. Но тук става въпрос за иновация. Супер. Ето, и тя може успорно да си върви. Аз не би трябвало, примерно, операта да прави само рок концерти. Не. Но трябва да има и това, и това. Места, които имат, защото такива... някой ще отиде на рок-концерта, защото му е любопитно и обича рок, да кажем, и ще осъзнае, че всъщност класическата музика му допада. И той ще стане и фен и на другото. Да. И някакъв такъв принцип... На колабориране. Да. Обаче аз смятам, че в повечето... Както места, и с филмите, примерно. Има... Нали, Холивуд си произвеждат блокбастери някакви, които печелят много пари, но успоредно с това си има голяма традиция в независимо кино, да, което се субсидира с част от тези пари. И това е много важно. И всъщност това подкрепя някаква филмова култура в Америка. Да. Което е наистина много важно. Европа е на друг принцип. Там Европа е сметнала, че културата без държавно участие няма как да печели пари. И съответно държавата подкрепя и филми, и всякакъв. И театрите, и всичко, да. И тук, нали, да кажем, че по-класически стоят нещата в Европа, да, а най-вероятно истината някъде по средата. Изкуството винаги е разчитало на хора с пари. Аз сам щех да кажа някой път, като кажа някой времето за Ренесанса, има Ренесанса, да, ама забравя колко хора с пари са стояли зад тия хора. Абсолютно. Да, защото те викат, то кога ще стане пак Ренесанс в България, кога ще има такава музика, кога ще застанат толкова пари отзад? Трябва да имам пари. Иначе пък не става. И затова в Европа е решението е държавата субсидира културата. Ема колко пари дава държавата за кино? Коя държава? Ами малко. И това субсидиране ли е?
Под, нали, чисто ами за нашите стандарти е горе-долу, да. Ема нашите стандарти е да, да, ма ние ходим на Кан. А на Кан не питат по кои стандарти правите кино. Само, че много български филми пък успяха да пробият в различни фестивали. Именно това не е причина българското, там, знам ли какво са, кои за. Ама знаеш какво, мен тук, да специално за това пък е много готино, нали, за Френската вълна, гледах един документален филм и всъщност, нали, те казаха, ние толкова искахме да имитираме американските филми. А те са го казали това? Да. И защото ние бяхме толкова впечатлени от тях и ние обаче нямаме средства. Мизерия. Е, това е брат. И всъщност, а американците казват, вижте французите какво правят. Да, да, да. А ние какво правим? Глупост. Да. Дайте като тях. А всъщност... Какво гонене е това, брат? Общо взето, нали, изкуството може да се храни от всичко, включително от мизерията си. Между другото, повечето от образите ти... И всъщност, често се случва нещо, което ти невъзможно да го направиш, да ти отключи фантазията как да го направиш, без да вкараш 200 000 бюджет за космически кораб. Да. И става кинт зад заприма, който не съм гледал, но нали, на някакъв подобен принцип. Между другото, повечето от европейското кино функционира така. На някакъв подобен, да, така е. Защото нямат тия без пари Люк Бесон, за корабите. Без да. Люк Бесон, но ето и той самия първи му филм. Да, но той един е в американското филм, кино. Ама той навлезе в американското кино, снимайки френско. Защото първи му филм е много интересен, между другото. Един... Той мамо е курсова работа, не съм сигурен. Той е един черно-бял филм, където няма една реплика. Има една единствена. Един, в крайна сметка, проговаря. И е такава антиутопия, много интересна. Не знам къде е сниман. Да. Според мен е, са намерили начин как да струва там 100 000 франка, защото той е стар. Но са успяли. Да. Ларс фон Триер е другия пример за това как лека по лека можеш да станеш популярен без да правиш мейнстрим кино. Добре, да ти не харесваш мейнстрим киното или харесваш мейнстрим киното? Харесвам и едното и другото. И за двете си има достатъчно време да можеш да погледнеш и едното и другото. Кое от мейнстрим киното ти харесва? Ми всякакви неща, включително... Като жанр? Фантастика харесвам. Или такива приключенски са ми супер. Аз съм фен на приключенските. Много ми харесват. Най-вече. И другото е, ама то чак фантастика, CGI и всичко различно, защото това е толкова далече от земята и от нещата, които може да случат. Да, влизаш в друга система. Да, и мен ето това ми харесва на киното. Примерно на филмите, и на песните, и на приказките детските, и на всичко ми харесва, когато ме пращат много далече от мене човек. Хората казват, сега примерно трябва да се правят нещата така, че хората да се припознават. Значи припознавали се, гаса го. Ема то за мен се припознаваш и във фантастиката. Да, но за мен е изключително важно да ми се даде друг свят, човек. Защото аз вярвам, че другия свят, нали, той живее много в мечтите. Сега CGI в днешно време и фантастиката много помага да се рови в мечтите, примерно. Защото киното, според мен, особено на Спилбърг, и аз му се рова в главата на то. И съм такъв, бате, какво има в главата ти, бе? Нали, изобщо филма, примерно, Завръщане в бъдещето, трите серии, как са навързали, съм такъв, това е там математика, бе? Нали, чисто математически. И тук вече се... Ето, затова много харесвам фантастика, защото тя ми предлага друг свят, коренно различен от моя. Който обаче е толкова вързан с нашия, че няма да къде. Как. Иначе и то няма би било... как. Да. И то това е най-слабичкото, в крайна сметка. Добре, ти харесваш и когато нещо те изпрати в друг свят. Твоите неща са много близки до света на хората. Ти си техните образи, техните... Това са те. Аз се възприемам като моите. Много корава истина има там. Много харесвам, когато иронията е насочена към теб самия. Защото тогава знаеш за какво говориш. Да. Е, добре, да, това с лизингите, с бързите кредити. Това е такъв, това, човек, това наистина е... Ми чисто да емоционално, пак се минава през някакво лично наблюдение. Тоест, пак си ти. Аз бях на ръба да я дръпна кредита. Стига, бе. Защо образите, които играеш, и нещата, които харесваш, са толкова дарк, а ти като образ си толкова светъл извън това. Това го правиш, за да сложиш везната на едно ли или някакъв инстинкт ли? Какво? Защо ти харесват? Аз не харесвам много-много света, като това, което света предлага, не ми харесва. Защото злото на света е огромно, но пък от друга страна вярвам в личното спасение. И тази комбинация е много мощна. Защото всеки съм убеден, че може да се спаси
по всяко време и това е личен избор и това е... Никой не може да ти го отнеме. И това е това, което ме кара да се чувствам оптимист. Защото знам и съм сигурен в това, че всеки може да бъде спасен. Но има и много зло. И много хора, за съжаление, се отдават на това зло поради някаква причина. Обикновено или от егоизъм, или от алчност. Но дори за тях, не дори, ами и за тях има спасение. Стига да го пожелаете, разбира се. Така че всичко е наред и същевременно не е наред. Кои образи ти харесват на тебе? Аз харесвам негативните персонажи, ако ето това за това е. Говоря. Да, защо? Защото те са ми истински. Аз много се дразня на позитивни персонажи, тип супергерой, които спасяват света. Това ме вводява просто. Напудрени са. Ами те не са честни. Защото те са убийци. Също. Често крадат. Някои от тях са от, примерно, с някакви други пороци. Така нататък и така нататък. И те се взели да спасяват света. Това ме побърква просто. Аз си помня, че в детската... Това е един от малкото ми спомени от детската градина. Ни четяха за храбрия юнак, който слезе там в Теди кое си царство и уби змея, който беше при чешмата и който надаваше на селото. Да пия, и аз да, се разревах да. Тогава. Ненавижда го юнак. Да, юнак. Защо? Как така отнема живот в името да. На някаква кауза? На това ми се стори толкова несправедливо. Между другото, е, тук е момента да ти кажа, че съм изключително впечатлен от историята с едноглавата ламястрите гъзда. Е, велико. Викаме, че така трябва да изглежда ламястрите. Една глава, три гъза. А не един гъз, три глави. Това откъде хрумът ти е човек? Лакомията е проблем. Да, да, да. Това е... Проблем е лакомията. И той води до три гъзи. Три гъза. И до една голяма стая и три гъза. А добре бе, като не ти харесва хепи енда, сегашните стендъп комедианти, гледаш ли? Ама хепи енд е много специфично да, нещо. Аз да. Много често давам за пример лошия лейтенант, който за мен свърши перфектно. И хепи енд. Много хубав филм с Харви Кайтел. Защото има след това кавър, който аз не съм гледал. Но този с Харви Кайтел е, ти го препоръчвам. Лошия лейтенант. И той завърши с пречистване на персонаж, който вървеше само надолу. Само надолу, тотално. Пречистване какво означава? Ми той прости нейни момчета. И им даде последните си пари, които, от които му зависеше живота. Той им ги даде, за да започнат те нов живот. Защото те изнасилиха една монахиня. Трябва да го гледаш филм. Ще го гледам. И те го убиха се... него в крайна сметка. Но това убийство не означава, че филма е с лош край. Напротив. Да. Значи това... Но той умира, нали? Персонажът умира, обаче той умира пречистен. Той прости. Над 90% от принозрителите на това нещо сега ще вият Тото и Китодар. Така. Ще кажат, копале, тук се чупим от смех. Цъкаме, за да се смеем. Да. Но не може да си, ние си се посмяхме време. Изведнъж попадат, да, изведнъж попадат на тия размисли за киното културата и на дъното на това ще кажат, тук има много тъжен образ някъде. Не е тъжен изобщо. Искам това да им го... Искам това да го... Аз пак ти казвам, да го обясним на хората, не само на зрителите. Happy end, завършва, да. Не само на зрителите. Искам да знаят хората, че когато някой е едно в киното, в музиката си, в... не означава, че няма други цветове. Естествено. Но когато те ги виждат, смятат, че онова като образ е изключително измислен, за да бъде защитна функция на всъщност това, което в момента говорим. Това защитна функция ли не смятам, че точно. Може би. Моята защитна функция е агресията. Колко е различна от на всички останали? Предполагам, че много хора нали, изпадат в тази защита. Когато си в несигурен и си в тъгата, да избиеш в агресия, за да може да се почувстваш мощен и да забравиш за тъгата. За да балансираш. Но това е грешен път. Хумора до някъде може би е също такава защитен механизъм. Да се понасмееш на страданието си, за да ти мина по-леко. Лошото е в хумора, или поне в по-голямата му част, че често е насочен към някакво страдание. На някакъв дори измислен персонаж. Там някъде е противоречието на хумора. Че страданието става смешно. Че
някой човек страдайки предизвиква смях в други хора или в друг човек. Има ли как да направите нещо заедно ти и Камен Донев? Мислил ли си? Имало ли сте възможността да го направите? Възможността не. Ти на немски, той на английски. Да. Не, но заедно. Мен много ме кефи Камен Донев. Знам, че е труден характер. Абе, аз... Така съм чувал. Да. А иначе с него сме се засичали на здрасти, здрасти сме. Принципно ме кефи тази идея много. Ама мислил ли си я? Примерно събираме се, бихме направили това. Поне знам, че ти каза, че обичаш да се ровиш. Нали... В главата си ровил ли си в това? Съществува. Аз не знам доколко той би бил съгласен от една страна. Mm-hmm. Когато човек се запознава с някой друг човек, той не знае какви очаквания може да има от него, той как би... В смисъл, всяко едно ново запознанство е по-специфично. И... Ние говорим в сферата на хипотезите. Да. Ти и той правите нещо заедно. Имам не е възможно. Имам причина да питам. Затова те питам дали си го мислил изобщо. Представил съм си. Представил си. Но конкретно нещо не е. Смисъл, то текст сега... Можеш... Не, не, такова... Такъв... Не, такова нещо не съм си... Представил съм си, че може да направим нещо заедно и че би било приятно. Да. Но до там. А нищо конкретно не ми е хрумвало. Не съм си казал, абе, това е супер, ако той ни гостува, примерно, да направим ето това нещо. А сравненията с него? Чувал ли си ги? Чувал съм ги. И? Ми, възможно е. Мен, пак ти казвам, мен много ме кефи Камен Донев. Но сравненията Кито и Камен Донев? И откъде нормално е това? Те? Нямам представа. Предполагам, че неговия хумор си е доста абстрактен. Има много неща, които са абстрактни в моя хумор. И предполагам, че на тази база. Мислиш, че чак толкова дълбоко или по-скоро, че двамата правите скетчове, които са образи от народа? Според той имаше мен... много от образите, бяха такива. Не че всичките, но много от тях бяха такива. Още в улицата. Според мен е по-скоро върху, може би, по-скоро абстрактния хумор. Заради това в момента получава тия сравнение. Да, защото иначе можеш да ме сравняват и с много други хора. Да, прав си, да. Между другото, да. А те ме сравняват конкретно с него, което означава, че намират нещо общо в... Може да не е в хумора. Не знам, може да е прилик. Въжди? Някаква друга, да. Да. Не знам каква е причината. Аз смятам, че не сме чак толкова близки като хумор. Смятам обаче, че имаме едно общо нещо, почти съм сигурен в това. Аз съм много впечатлен от един негов скетч в улицата, който беше за щастието. Мисля, че такъв анкета за щастие. Вие щастлив човек ли сте? Беше анкетата. И там бях свръх впечатлен от неговата поява, защото там всички, много хора ги питаха, но той беше последният, който го попитаха. Христо Гърбов, Майно, всички минаха през тази анкета и всички бяха много приятни, но негото беше с една особена човеконенавист. Наистина. И това много ме впечатли. Ето пак, черното, тъмното, човеконенавист. Ама тук има много деликатна разлика. Аз обожавам хората. Буквално. Да. В буквалния смисъл на думата обожавам, защото всички хора са по образ и подобие. Божие. Точно така. Да. Така че като индивидуалности и като личности, за мен всеки човек е велик. Независимо дали е правил мръсоти и не прави ли, независимо от всичко, е велик. Но ненавиждам масите. Какво искаш да рождения ти ден? Маса. Когато масата премахва личността, там ти ставаш част от някаква обща личност, която мен не ми харесва. Там се губи личността. И в казармата е така. Изобщо обструпване на маси, на много личности, води до махането на личността. И мен това не ме кефи. При Камен Донев има същото озлобление към масата. Към човечеството като съвкупност от единици, а не от личности. Да. Там е разликата. Аз смятам, че по същия начин Wu-Tang Clan, да кажем, ненавиждат да. Масата, но по същия начин Бах, според мен, ненавижда масата. И там има едно такова човеконенавистно усещане. Да. Бош от художниците, според мен, също ненавижда масата. Това не означава, че не обичаш хората. Напротив,
можеш да ги обожаваш и това не пречи да ненавиждаш масата. Не, двете не се, да, да, не да, се не, изключват едно от друго. Добре, а смяташ ли, че би се получил хубаво? Докато не го видя, като крайен продукт, да, няма как да кажа получи се хубаво или получи се лошо. Никога, ето вчера снимахме, не знам, трябва може да стане хубаво, да, може да стане лошо. Да. Никога не знам, докато не го видя. Дори като го видя, не мога да преценя съвсем ясно. Понякога ми е било... Понеже... Гледам нещо и се чуде, леле, майко, ужас. Може да стане. Ето, затова ти казвам, тоест, че... Тоест, аз не смятам, че изобщо те крос-брандове и чудеса мен не. Супер много ме дразнат. Да. И те са на единствения смисъл от тях е... финансов. Такъв, да. Рекламен, финансов. Което е абсолютно безсмислено. Особено ако... Но, примерно, ако... Така зле провърви. Ако ти си създал някакъв текст и смяташ, че и той и то не си го създал с идеята да събереш... Нали, както, примерно... Нали, съмнението е странно, но е същото с Жега, нали, Робърт Де Ниро и Ал Пачино. Това огаждане е кръчмарско. Това не може да има някаква друга стойност, освен кръчмарска. Точно това, ето това е есенцията на това, което те питам за тебе и Камен Донев. Дали според тебе би било угаждане? Ако нещо е премислено и е направено смисъл, и тя не е единствена, и не е да спечелим някакви пари или да си направим реклама, тогава би могло да стане нещо любопитно. Значи, за да видим теб и Камен, трябва да има подходящи условия и всичко нормално. Ми да, най-вече някаква що года интелигентна идея. Браво. Благодаря ти. Ами не така е. Иначе... Това искам да знам. Това искам да знам, че иначе просто да съберем сега една рок група и една чалга група и да, заедно, ама без да са репетирали и свирете нещо. Айде, понеже просто... вие сте добри рокери, а да, вие добри вие чалги, да... дайте нещо сега да ви. Искам да знам, че ми падна камък. Теоретично е възможно да стане нещо готино. Но теоретично е възможно и да стане страшна боза. Да, защото един и Камен проблем... знам, че ще бъде обмислено. Ето това ми е улеквам. Добре, но просто ми улеквам. Надявам се да е така. Улеквам ми, че надявам няма се да ви... здравия разум да надделее. Да, но ще ти го кажа, ако не е надделя. Да. Ще ти кажа, Акито, виж какво. Какво направи, бе, Букук? Да, в смисъл, това е обща мечта. Да. Е, сега поне като за край, че вече гледам, минахме 12 часа. Да, като лайв стрим сме. Един невероятен разговор с... Може ли кажа Тодоров? Тодоров. Айде да. Е, Тодор. И откъде знаеш къде е ударението? Ми Тодор. А, добре. Въпреки, че някъде това е нарушено. Като Иванов, например. Не, Иванов. Именно. Но за Тодор, а пък Апостолов, ще не е Апостолов. На гости ми беше китовер Тодоров. Благодаря. С добри доводи за ударението в фамилец. Кито, благодаря. И аз благодаря. Oh my.